Ага. Бирата пак свършва. Бирата свършва. Добре, имаше краставица. Тук са. Оставих едно парче ляп. Ма ти ще... Който ще го изял сега? Ама, идет ми са домати. Домати. Манеро! Де отива домати, дето ги сяхме, ма? Нали ги продадохме вчера? Аз забравил ли съм? Разбира се. Домати продадахме, краставици продадахме. Берата никой не ми я продава. Венеро, що се бори на кучето къщата, ма? Ти вчера се върна пиян, а даже вкъщи ма нямаш. Аз съм... Ще даде един път. Хасане, дъщери ни са жени. Кой са жени? Внучката ни. Внучката са дъщерята ли са жени, ма? Не. Да живе за здравата са. Живе здрави. Как го направи? Защо майката? Що така? То те майката. Ама как дъжката са жени за дъщерята, ма?